Здравейте отново, здравейте! Как сте? Как сте в този слънчев ден? Студен? Слънчев ден, студен? Как сте? Мислих по въпроса с любовта, така защото доста синхрон има от заобикалящите хора около мене, които ме търсят за някаква насока в живота си. Мислех как бих била полезна на тези хорица, които ме търсят като цяло. И стигнах до извода да направя един разклад на тема, да задам въпрос как да спра да очаквам действия от човек, който знам, че иска да е с мен, но не може да бъде на този етап. Малко дълго заглавието, но така ми дойде отвътре и мисля, че не знам какво ще се получи, но мисля, че доста хора от вас ще бъдат доволни на този въпрос. Сега отговор какъв ще е, не знам, но мисля, че като тема ще допадне на много хора от вас. И пак го казвам, аз съм се го записала, понеже влизайки в самата енергия, разбрах, че е нужно да записвам самата тема, защото тръгвайки в самия разклад и просто забравям темата. Просто не знам, някак си ми избягва и за себе си разбрах, че е нужно да я запиша темата, а тя е как да спра да очаквам действия от човек, който знам, че иска да е с мен, но не може или не си позволява, или го е страх, или хиляда възможности, възприятия и така нататък. Нека да видим какво... Това от погледа обаче на Вселената, на висшите сили, извинявам се, че ви раздрусах за малко. Просто бутна камерата. Съжалявам. Смешно ми стана, извинявам се, ама да, без да искам, просто си представих как трът лицето ви. Така. Как да спра да очаквам действия? Ами той човека е затворен в момента. Той човека вижте, вие очаквате. Виждате? Вие очаквате, а той човека е затворен в момента. И държите тук някаква чаша. Човечица има 3 чаши пред него. Вие му предлагате вашето, обаче той се е затворил. В момента израства духовно. Добре, но е важно как да спрете вие да очаквате действия от този човек. От гледна точка, обаче съветите ще бъдат от гледната точка на силата. И да видим какъв съвет ще дадат. Ами вашият човек на този етап иска да бяга. Малко е по нечестен начин действа.
Но виждате ли сега, задавам въпроси как да спрете да очаквате, а картите говорят за него, че той си бяга от семейството, от вас, още естествено, задаваме въпроси, то ще се даде това, което е нужно да знаете. Бяга, защото е във вътрешни борби със себе си. Затова бяга. Два пъти излезе справедливостта. Ще има справедливост, ще има. Няма начин да няма. Ами бяга. На този етап бяга, но иска да... Но въпреки това, бягайки, той гради или тя, който бяга там, гради бъдеще. Гради бъдеще. Така, как да спрете да очаквате? Очаквате. Как да спрете? Ами то безпланове в този живот не може, но не и на 100%, защото особено когато става въпрос в любовта, зависи от двама души, зависи не само от един. Вижте какво се получава. Сега забелязах мъж, който има чувства към вас, планува, гледа за бъдещето, умува, мисли на този етап, разпределя. Вие по същия начин. Значи какъв е съвета? Съвета е да вярвате в вижте си, да вярвате, че този човек, колкото и да бяга, в един момент ще се осъзнае и ще спре. Само че трябва да се намести, както и вие. То е взаимно. От вас как да спрете? Ами... Нужно е сила. Нужно е мъж с мъж, да говори жена с жена, смисъл който от който пол е, да се разменят. Ако е жена с жена, нужно е така по-женски да се излиза и да се говори, но не за драма, за хубави, приятни неща, стабилни, така. Даже и деца вика и за бъдещето, за напреде. Да се фокусирате върху това какво имате в ръцете си, какво носите и какво имате около вас. С този човек сте си лика прилика, между другото. Като близнаците, вижте. Вие се предпазвате и се страхувате и сте малко нападателна. Тази енергия може да я спрете във вас, когато погледнете на нещата реално, да излезете от драмата и да поемете отговорност за самия ви живот, защото отговорността, която носи човек, е единствено само негова. Дали ще бъде радостен или тъжен, той избира. Самият човек. Вие избирате.
Две карти на справедливостта има. Ще се случи всичко. Тук вижте си ли казват, че ще се случи всичко по най-добрия, правилен начин за вас. В този момент съдбата задържа. Вие очаквате действие по някакъв начин, но съдбата задържа тази връзка да не се осъществи. Защото вие имате още да изчиствате страдания, имате да излизате още от ваши вътрешни некомфортни мисли, които ви карат да се чувствате некомфортно, а господина има да... Тук е градил, има да помисли как всичко това, което е се градил, да го обере, деца ви, като да си обере плодовете. Има работа върху това нещо, вие върху емоциите. И всъщност на този етап не го пуска човека до вас, защото има вътрешни борби. И има тук за оправяне на като цяло имоти нещо, финанси, има работа с това. И тук вижте си ли ви казват, той ще си влезе в силата, когато разбере, че има тази сила. Когато изчисти вътрешното напрежение. Добре. А вие как да спрете да очаквате, като най-вече погледнете и вие като него така да погледнете финансовата си част и въобще стабилността си като цяло и вътрешна и смисъл физическа душевност, духовна душевност, финанси, нали, и вътрешна и мисловна, всичко да погледнете на стабилността си като баланс на емоции, баланс на аз какво ще правя тук нататъка. Такива въпроси да си зададете. Така ми идва да ви кажа. А този човек определено не се притеснявайте. Той ви жадува, иска да бъде с вас. Има чувства, планува, но да. Но има зачистени вътрешни борбички има. А вие да излезете от драмата тук. Добре. Като цяло отдолу картата е безплодие. Всъщност на този етап нищо не се случва между вас. Може би затова питате как да спра, да очаквам действията от човек, който знам, че иска да бъде с мен, но не може. Не може сега. Не може. Защо не може? Защото тук по справедливост на този етап не може. Защо? Защото вижте, няма да го казвам. Бездействие. Смисъл такъв, тайната жена сте.
раздяла, смисъл, по справедливост е така, не, трябва да се изчистят нещата. В момента той е в някаква пайжена, той или вие се намирате, не знаете, като се ви откраднат живота, но това не е така. Това е вие на него, той на вас ви е мост да продължите напред, но тъй като сте тайна, човека не ще да хитрува и е предпочел да се разделите, защото това е правилно и това по справедливост е така, нали, за да не лъжи другия човек, честен човек. И положителна промяна се очаква, защото с лъжи не става, наистина. Тук това страдание, как да излезете от него? Ами как да излезете от това страдание? Тук е като точно се занимавате с това да влезете в стабилна енергия. Вижте без париче, да заземите тази енергия и да не се фокусирате толкова върху драмата, а да трансформирате това и да влезете в положителна промяна. Да се концентрирате върху работа. Тук с вътрешните борби искам да видя. Тя гледа като положителна карта излезе. Аз може би не съм казвала, но винаги така, докато положителна карта излезе, тогава спирам да тегля. Значи, с вътрешните борби, ами определено, аз не знам, кралицата за мен това сте вие, определено сте важна за него, бленува, гледа ви снимките, дали в социалните мрежи, следи ви като цяло, чувства се така, човечеца, че не му е добре, обаче не иска и по дявола, защото знае, че не е добро, но като цяло и на вас и на него му е тежко. Обсебен е от вас, вие от него, като цяло това, че сте разделени, някак си... Това дете какво? Защото ми идва да кажа, толкова е чиста енергията между вас, че като се чувствате като деца един друг. Дете, власт, хармония. Не знае какво да прави и ви, и той е смисъл, искате по-детски, по-чисто, обаче на този етап не се случва това. Защото е урок, минавате през урок и двамата. Изгарате един за друг, но един от вас се чувства като в окови. Все едно толкова обсебен от другия, че не може един вид да се отърве и да се освободи един вид. Тук с крал чаша искам да видя какво е. Трябваше за малко да прекъсна, извинявайте. С крал чаши.
Като цяло този човек е доста чувствителен и емоционален към вас, но в момента му се разбиват илюзиите. Самонастройва се по някакъв начин, че всичко се разрушава, че всички са против него, света е против него, заговор има, нали, илюзии се разбиват. В момента е отчелник и усеща злобата на хората, студено му е на сърцето, завист има около него. Не му е лесно на този човек. Определено и заради това е отчелник. И браво на него, че е отчелник. По-добре така, отколкото... Като цяло има чувства човека, но е в труден период в момента. И заради това вие не очаквайте и бъдете в стабилната си енергия и продължавайте напред. Тук колелото на съдбата, какво иска да каже? В момента или ви, или той, или двамата чистите обида, чистите дълг към Вселената, към... Да, дълг към Вселената, излезе кармата. Да, в момента се чистят такива кармични възли, но очаквайте този човек, като се стабилизира, да ви пише. В момента, да, занимава се с паричките, ето тук се личи, нали, с изобилието си, как да е по-стабилен, може да си попива, край чаши, да си попива, да си дави в мъката си, дето се вика, обаче всичко е една илюзия на самия му мозък, докато разбере, че всичко, което преживява, е възможно да има и обратен ход на колелото. Нали, да се обърне в положителна промяна. Тук за вас стабилността. Да се наслаждавате на живота. И всичко, който каквото ви е направил, ще се върне като бумеранг. Така махалото ще се развие, ще се така завъртят и тия двете топченца. Нали, заради това бъдете добри, бъдете мили, грижовни за себе си и за хората около вас, които съответно са добри към вас. И всъщност каквото посеете, това ще пожените. Много хубава приказка. Тук със справедливостта искам да видя. Да, ще дойде новия ден. Имайте търпение, грижете се за себе си, грижете се за сигурността си. Тук и двамата кроите планове и чакате един вид. Вие семейство искате и сте сигурни, че ще имате. Той иска да е вашия мъж. Той иска да е същото. Пълнолуние. Днеска е новолуние в Козирог, ама да, пълнолуние, страхува се да няма съперник, да няма някой друг, но това пък ще му даде сила и стимул. Ако има съперник, ще му даде сила и стимул да се задейства този човек. Така че, тук с предпазването, как да спрете да очаквате, да се предпазвате. От какво се предпазвате? Вижте сили, обърнати наобратно. Да, предпазвате се от приказки от лоши хора, което е нормално. Иска се време. Всичко ще бъде наред, иска се време обаче. И се предпазвате да не бъдете марионетка и да не бъдете нечия собственост на някой мачо, защото вие сте си красива, не се чувствате грозна като цяло или грозен. Кулата ще разбие всичко, самотата. Вие сте готови вече да не сте самотни, да не се чувствате самотни. Това е пътя.
Просто да го живеете този живот. Да се забавлявате, да танцувате, да си пеете, да се усмихвате, защото когато се усмихвате и хората насреща се усмихват. Така е. Когато видят слънчев човек и те се преобразяват. Зареждате ги просто. И тук по колелото на съдбата не се сърдете на човека, който няма действие към вас. Не се сърдете. Първо е в отшелника, второ си прави планове, трето съдбата го спира, вижте си да го спира, защото не е точният момент в момента. Но това мога да кажа. Където, в повечето случаи той в момента избягва, връзката, избягва с вас, защото смята, че е нечестен начин, смята, че не е правилният начин и браво, и иска да гради стабилно отношение и връзки, което браво на човека, който е тук, дойде с енергията си. И така е нужно. И там любовните ъгълници не е хубаво, не е честно. И да. Ресурсите е нужно да отиват при двама, не пред едно. Добре. Благодаря. Ако имате някаква тема така, която може би ми избягва да направя, може да напишете в коментарите и аз винаги опитвам на къде ще ми заведе енергията, не знам. Но да, може ако имате някакви желания, може да споделите. Желая ви приятен и усмихнат ден с много благодат в сърцата и усмивки на устата. Така дойде. Хайде, хубав ден и до скоро. Чао, чао.